Телевизия Европа, свободна зона, продължаваме. Продължаваме с една тема, която всъщност звучи като въпрос. Като се замисля обаче, този въпрос на колко скорости ще бъде Европейския съюз след изборите, не е особено точно формулиран, признавам си, не съм го формулирал точно, а неточността е в следното. И сега, преди европейските избори, изборите за Европейски парламент, Европейския съюз има своето представителство, своите институции и без да е произнесено на глас, своята формула и нива, на които функционира, скорости, на които функционира. Илюзорно е да се самозаблуждаваме, че сме в Европейския съюз на една скорост. Дори Румен Радев в качеството му на президент, когато се отбелязваха 60 години от Римската декларация, произнесе една фраза, която беше много вярна констатация, че трябва да си признаем, че и сега Европейския съюз функционира на повече от една скорост. Да, така е. Тогава, може би, трябва да говорим за следното. Дали след европейските избори ще бъде узаконено състоянието Евросъюза да функционира на повече от една скорост? Разбира се, тъй като това е много дълго за изписване изречение, четете това, което четете на вашите екрани, а разбирайте това, което ви говорят. Тоест, и Макрон е така. Написва нещо, предлага го, а вие четете това, което всъщност ви се обяснява чрез анализите, които сега продължават с професор Антоний Тодоров. Говорихме си обаче, и тук е хубаво да продължим темата, съотнасянето на мобилния пакт Макрон с основните идеи от писмото на Макрон. Противоречат ли си те или се допълват тези идеи от двете послания? Значи, двете послания имат, така да се каже, различен контекст. И да, в някакъв смисъл, разбира се, между тях можем да намерим противоречие, но все едно има някаква по-дълбока идея вътре. И по-дълбоката идея, според мен, е, че трябва да гледаме на Европа като на съюз на общества, а не толкова като на съюз на държави. Това е, така да се каже, подтекста на всичко. И въпреки това има различия, защото това, което предлага в писмото си Макрон, е по-скоро междуправителствено мащабно споразумение, което да организира, реорганизира Европейския съюз, докато в случая с пакета Макрон, разбира се, там той тръгва от един конкретен спор, който противопоставя работници и работодатели в сектора транспортния във Франция и се опитва да разшири решението върху целия Европейски съюз с една обща европейска директива, която, разбира се, има своите последици, малко дори и неочаквани, може би и за самия него неочаквани. Разбира се, веднага го заподозряха в това, че лобира за собствениците на транспортни фирми във Франция, изобщо на Запада. Но, което той може и да не си го е мислил изобщо. Така е. Така е. Може въобще да не става дума за той, казвам го, нали, да, някакси убедено, но как да кажа? Имаме един проблем, който е трудно лесно да решим. Едното е конфликти, социални и неравенства във всяко едно от европейските общества, другото е неравенства и конфликти между европейските общества и държави. Нали, значи двете неща, за да могат да бъдат събрани и вкарани в някакви рамки на регулация, това се мъчи да прави Европейския съюз, но това е голямото предизвикателство. И сега да се върна към конкретния пакет и това, което той предлага. Значи пакетът от една страна апелира към това обществата да си говорят, с други думи, ако има синдикален проблем, нека синдикатите на европейско равнище да действат. И в неговото и сегашно предложение има нещо подобно от типа на предложението за минимална европейска заплата. Само че това се сблъсква с икономически реалности на различна степен на развитие, икономическа и социална, на страните членки в Европейския съюз.
Как ще се стигне до минимална европейска заплата в страни като България и други от Централна и Източна Европа? Просто така. Не може да стане с един замах, защото то е свързано с производителност на труда и така нататък и така нататък. Но все пак Макрон повдига един въпрос, който е важен за Европейския съюз, и той е свързан с това, което наричаме социален дъмпинг и това, което наричаме данъчен дъмпинг. Тези преимущества, които отделни правителства искат да имат, защото поддържат ниска ставка на данъците и ниско равнище на заплащане на труда в своите страни, тези предимства, как да кажа, те не играят в полза на Европейския съюз. Те създават само напрежение между държавите. Един се възползва от това, че нещо прави. Но те са функции от различните степени на развитие. Така е, само че тази обективност не е някаква природна обективност. Тя е резултат също така и от човешки решения. От човешки решения, избор на развитие, избор на модел, избор на стратегии, каквото щете. Те не са просто природа. Те съществуват, така е, не могат да бъдат лесно запълнени, така е. Европейският съюз работеше със своите структурни фондове, за да може да се получи това, което наричаме с тази трудно преводима дума кохезия или сближаване на европейските общества. Всъщност, това е основната цел – сближаване на европейските общества. Но добре, айде да си представим, че тя бъде постигната. Как тогава ще си играе с тези различия? Когато някой задава въпроса, как германските производители ще инвестират в Румъния, ако там заплатите са също като германските? Добре да задаваме този въпрос, но не иска ли Европейския съюз от една страна да постигне кохезия, т.е. заплатите в Румъния са същите като в Германия? Обаче, когато възникне този въпрос, как ще инвестират, значи модела е проблематичен. Ако ще трябва нормата на печалбата да зависи най-вече и преди всичко от цената на работната сила, тогава не сме много добре. Тогава европейските производства ще се изнесат в други страни, например в Китай, в Африка и къде ли не, само и само за да могат да... Да има печалба. Да има висока норма на печалбата, да говорим. Не изобщо печалба. Да. И тук е въпросът, какъв икономически модел искаме? Ако като европейци искаме да живеем в социални държави с развити социални услуги, където неравенствата в икономиката не пречат на политиката, на равенствата в политиката, как ще се измъкнем от това? Няма решение. Ама трябва да започнем да го търсим, защото иначе ще взривим обществата. Това, което вие казвате, е пример за едно много рядко срещано откровено аналитично говорене, прави много откровен анализ, който обаче води към следния извод, който е много необичаен. Неравенството в момента е шанса за развитие на изоставащите части в Европейския съюз, които все още могат да бъдат обект на инвестиционен и друг подпомагащ интерес от по-развитите райони, точно защото са по-неразвити. Защото това, което вие казвате, ако се тръгне към изравняване на социален стандарт, заплати и други такива особености, тогава интереса икономически и инвестиционен и за отваряне на производства ще се изнесе към други зони. И тогава? Парадоксално е, но това е едно вътрешно противоречие на икономическия модел, който имаме. Но ще продължа. Не може да това имаме изравняване обаче на условията, да, ще има пък други позитивни ефекти, свързани с миграцията, свързани с всичките конфликти от това, кой чия работно място заема и дали изтичат това мозъци или не изтичат. Това ще ни обрече на статика. Ще бъде, резултата ще бъде минимизиране на вътрешната миграция в Европейския съюз, т.е. всеки ще си стои там, където е, защото няма да има нужда, няма да има икономическа миграция. И някак си това притъпяват, а част от импулсите и интригата, интереса към Европейския съюз е в миграцията. Също така е, но тогава Европейския съюз трябва да гледа не вътре да развива конкуренцията между европейските общества, а да гледа позицията си спрямо глобалните играчи, спрямо Съединените щати, Китай, Русия, Индия и такива глобални играчи. Това е
предизвикателството. Е, когато, връщайки се към Макрон, говорим за неговото писмо и евентуалните последици, допускаме първата последица и започва сериозен дебат. Той всъщност не можем да кажем, че е започнал, но имаме някои реакции. Например, Германия, която е другия стълб на Евросъюза, в лицето на Анегрет Крамп-Каренбауер реагира вежливо критично. Така е. Аз не очаквам, че предложенията на Макрон ще срещнат ентусиазъм навсякъде в Европа. Но все едно той предлага една конференция за Европа. Голяма конференция за Европа, на която той дори казва: нека обсъдим всичко, включително основополагащите договори. Значи, без, както казва той, теми табу. Това е предложение. Естествено, че ще има критични реакции. Естествено, някой нарекло... Австрийският министър-председател Курц нарече това писмо, как го да рече, утопия. Нали? Може, само че ние човеците не можем без утопии. Тоест, какво значи утопия? Да си представим несъществуващо бъдеще. Как ще вървим в бъдещето и напред, ако не можем да си представим несъществуващо бъдеще, което евентуално в един момент бихме искали да постигнем. Така че аз мисля, че започва един сериозен дебат за Европа. Много се надявам всъщност да започне един сериозен дебат, в който ще участват обаче не само правителствата. Значи, завръзката според мен тук е да започнат да участват все по-активно гражданите, да се чува, така се каже, гражданското участие, защото иначе този проект наистина ще си остане между министър-председатели и президент. Няма технология, чрез която да се чува на висок глас гражданското участие. Гражданите са по-скоро индивидуалности, ако са обединявани в нещо, това са партии и НПО-та. Партиите са представени в Европейския парламент. Неправителствените организации също са вид сегментиране на граждани. Така е, нали? Гражданското общество не може да говори просто в един глас, но част от проекта и дебата трябва да върви в тази посока. Как да се разшири тази възможност? Какви видове форуми? Какви видове представителства? Аз смятам, че Европейския парламент сам по себе си е недостатъчно представителство на европейските граждани на европейско равнище. Трябва да има още други разновидности на представителства. Нямам идея какви да бъдат точно те. Имам някакви възможни идеи. Между другото се обсъждат за различни граждански делиберативни асамблеи по разни въпроси, които да се свикват по определен начин, дори за определен период от време, къс период от време. Но ако европейският проект не се умее отново да ентусиазира европейските граждани, както е било в началото, ако остане на равнището на елитите и институционалните представители на нациите, правителствата, ами той ще повехне. Дори няма да имаме тържествена смърт и погребение. Вижте, хрумва ми нещо. Така както не може да има състояние на перманентна революция, така няма как да има перманентен ентусиазъм. Така е. И то наистина е така. От тази гледна точка ентусиазма е просто някаква първа или може би първа и втора степен на един импулс за развитие, след което обаче това развитие трябва да бъде рационализирано, трябва да бъде вкарано в проект. А всъщност на хората в Европа не има ясен проект, а каква е крайната цел? Изобщо има ли крайна цел? Значи, аз също споделям мнението, че ентусиазмът не може да бъде перманентен. Сега е нужен ентусиазъм. Ето, точно в този момент, когато ще се решават въпросите на това, на къде ще се развива. Обаче, сега е нужен ентусиазъм. И вижте как се получава едно опасно преплитане, една симбиоза или създаване на синонимна връзка. Национал, популизъм и ентусиазъм. А може ли да има ентусиазъм там, където е евробюрокрацията? Ако евробюрокрацията е символа на рационалното развитие на Европа, а това развитие има нужда от ентусиазъм, как чиновниците да генерират ентусиазъм? Не, няма да стане. Виждате така ли? Но въпросът е дали ще оставим решението за Европа да бъде взето. Било то от бюрокрацията, било то от национал-популистите. Ето това е
За мен основният въпрос... А какъв е избора, средния вариант, кой е? Да не са чиновниците, да не са и национал-популистите, кой да е? Кой носи истинския проект? Да кажем другите. Истинският проект за сега е разнообразен. Как да кажа? Имам една визия, има друга визия и така нататък. Но трябва да говорим и ние като граждани много по-често и много повече на тази тема. Ето ние си говорим двамата. Добре, ама това е медия. Това е медия, но няма как да си говорим извън медия, няма как да говорим на площа, да имаме многостепенни неравенства в образование, в култура, в интереси, в диалекти, езикови неравенства. Примерно, излиза ПЕС, нали, това е партията на Станишев, и казва, социална Европа, това е един проект. НП не развива проект, но развива проблем. С или без Орбан, с или без консерваторите и реформистите в Европа. Между тези две основни групи, обикновеният гражданин е в пълен абсурд и невъзможност да избере. Това е обща криза на политиката, би го казал. Обща криза на политиката, включително политическото представителство. Нали, виждаме го на национално, виждаме го на европейско равнище. Но виждам, например, появата все повече и в повече европейски страни на политици, които изразяват този отказ от политика. Значи, те искат да смажат старата партийна система, да разбутат старите партии. Нещо, което до някъде в България случи 2001 година. Макрон е в общо взето такава позиция, като че ли иска. Ние виждаме в Италия съвършено други политически лидери, един политически съюз, който изглежда като кръвосмешение, но това са също такива някакви популисти. Ние виждаме, че в Източна Европа все повече лидери като Орбан печелят терен, защото той играе определена роля. Всичкото това е израз на този отказ от политиката. Въпросът е докъде ще ни доведе това. И понеже стана въпрос как да го направим. Как да го направим? Аз съм учител. Преподавам. Да. Той занимавам се с такава дейност. Смятам, че това, което правя и това, което хора като мене правят, е много важно. Трябва да развиваме гражданската компетентност първо. Значи, гражданите трябва да започнат да разбират за какво става дума. И за да могат да разбират за какво става дума, това може да стане по различни начини. Разбира се, официалната система на образование, разбира се, различните форми сега, виждате, интернет е пълен с какви ли необразователни проекти и така Ще ви питам нещо. Вие сте преподавател. За сравнение, давам два бързи примера. Има един велик роман, Разговор в катедралата на Марио Варгас Льоса. Един от елементите в този роман е как в университетска среда се заражда интерес към политиката. Политизирано студентство. Другия пример. Гуайдо и венецуелската опозиция в момента са стартирали в политиката също през университетското образование. Българският университет, говоря като институция, а не конкретно вашия, дава ли признаци, че образова политически младите хора или вие работите с аполитични младежи? Там е работата. Едно последно изследване, което беше публикувано и оповестено наскоро сред младите, сравнително изследване, показва едно такова драстично отдръпване от политиката и от интереса към политиката. Защото има убеждението, че политиката се е превърнала от един терен на дискусия за общите теми, общите дела, республика, републиката, в един терен на сблъсък на частни интереси, където този, който успее да се добере до позицията на властта, прокарва частните си интереси. Това убеждение има своите основания. Трябва обаче да се преборим с него, защото иначе ще се разпаднем като общество. Тоест, няма да се разпаднем в видимостта на разпада, но ще бъдем управлявани винаги, единствено и само от някакви много тесни частни групи и интереси. Това някой нарича олигархизация, друг по друг начин корпоративно управление и така нататък. Ако искаме това, значи се примиряваме и казваме добре. Добре, не го искаме, но как
И чисто така материално и буквално да си го представим. Студента влиза, учи 4 или 5 години, или 3 години, но са в определен брой години. Влиза едно поколение аполитично, а всяко следващо е още по-отвратено и още по-аполитизирано. Как да го запалиш? Значи, университетът не е достатъчен, искам да кажа веднага. Разбира се. Университетът не е достатъчен, гимназията е много важна. Значи, средното образование е фундаментално, там се натрупват не само познания, но разбирания. Разбирания, включително етически разбирания. Там пък е невъзможно. Вижте... Защото значи... там няма културата, няма го това средно... как се казва, критичната преподавателска маса, която е едновременно с това и граждански ангажирана. Значи университета и гимназията трябва да почнат да работят все по-често заедно. Все по-често университета трябва да бъде отговорен за подготовката на преподаватели. Защото това е една професия, която също някакси е поставена в ъгъла у нас, но представяме ли си общество, което няма система на образованост? Не. Няма общество без система на образованост, но са много малко обществата, където системата на образование ражда смели, способни да носят отговорност за гражданските си позиции и преподаватели. Ей. Защото от това имаме нужда. Виждате ли това как ме дразни? Точно стигнахме до най-важното. И идваме до времето за новините. Благодаря на професор Антоний Тодоров, но това е повод някой ден да отделим време наистина за моделите образование. Някой ден може да си говорим за през латиноамериканска литература, за смисъла образованието да ражда политически ангажирани хора. Благодаря ви за участието. И аз благодаря. Новини.